При проверките при осигурено парно отопление е извършено трикратно измерване на температурата на въздуха в класни стаи и физкултурни салони на езикова гимназия Гео Милев и финансово-стопанска гимназия Васил Левски, както и в занимални и спални помещения на петте групи в целодневна детска градина номер 7. Резултатите от проведените измервания в класните стаи на учебните заведения не показват отклонение от здравните норми, това съобщават от РЗИ. Средните стойности на температурата на въздуха в физкултурните салони обаче на двете гимназии са под допустимите здравни норми и са били съответно 13 и 15 градуса. На директорите на учебните заведения са издадени предписания за привеждане на температурата в съответствие и за спиране на часовете по физическо. Получените резултати като средни стойности на температурата на въздуха в помещенията на целодневна детска градина Пролет не показват отклонение от здравните норми, съгласно наредбите за детските градини. РЗИ Добрич ще продължи да следи проблема съобразно своите компетенции, съобщават от ведомството. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.